Нямахме идеята да казваме това, което ще чуете. Идеята беше да направим една равносметка за едногодишното управление, откакто встъпихме в длъжност преди една година, за това какви цели сме си поставили, какво сме постигнали. Но, за съжаление, както винаги, след два негативни резултата на футболния ни клуб, веднага започват внушения, интерпретации, неистини, които създават така една горчивина в всички фенове, на които, както присъединява се към мнението на господин Сираков, сме огромно задължени и едно голямо благодаря за това, че при всички тези месеци те бяха неотлъчно до клуба. Ще си позволя една ретроспекция, която беше именно провокирана от някои изказвания в последните дни, за да научите какво заварихме и какво беше финансовото състояние на клуба преди една година. По принцип, всички тези неща, които ще кажа, сега ще бъдат осъвременени, но те бяха казани на общото събрание. Голяма част от присъстващите тогава имаха възможност да задават въпроси, но те не ги зададоха. Може би защото нямаше какво да кажат. Сега започва пак поредната медийна атака, която все пак трябва по някакъв начин, не може да ги оставим без коментар. Както винаги съм казал, аз харесвам всички лескари. Не харесвам, когато се критикува без идеи. По принцип, демократично е, всеки да има виждания. Ние също може би сме грешили, но когато правиш тези обвинения и внушения, които влияят на цялата лескарска общност, би следвало да дадеш идеи. Такива една година аз не срещнах от тези доброжелатели кавички, упражняващи се по различни теми, засягащи Левски. Какво заварихме преди една година? Дълг в размер на 12 милиона, необслужени задължения по текущите в продължение на една година и половина, вследствие на което се е натрупал този огромен дълг. Задължения просрочени, повтарям, просрочени задължения, изискуеми към доставчици, кредитори, от всяко естество към Левски, над 2 милиона и половина. Празен магазин. Нямаше стока, дори и старата екипировка не беше изплатена. Отделно от това, над 750 хиляди лева усвоени, изхарчени авансово пари по договорите от генералния спонсор. Нещо, което на нас ни трябваше до октомври-ноември да влеземе в ритъм. Тоест, това са пари, на които ние не можехме да разчитаме в този период. Огромна е заслугата на синята общност. Огромна, поради което, така се казва, че ни доведоха до там, че успяхме да се справим с това нещо. Сега има така някои твърдения, че Левски се е лишил от едно висококомпетентно управление преди това. Никога не обичам да коментирам старо ръководство, колеги, или нищо, или добро. Но все пак синята общност трябва да знае тези цифри, какво сме заварили. Не са важни цифрите. Важно е резултата от тия цифри. Пълно недоверие на всички държавни органи към Левски. Те не желаяха да разговарят с нас. Пълно недоверие на бизнеса към футболен клуб Левски, поради именно тези просрочени задължения. От най-малкия кредитор до най-големия. Както вече многократно сме казали, поставихме си основните задачи да наложим строга финансова дисциплина, да върнем доверието на бизнеса, на държавата към футболен клуб Левски. И тук момента не е
борбата за изплащане на тия задължения. Тя е свързана. Борбата е за спасяване честта и достоинството на футболен клуб Левски. За запазване на неговата автентичност, както каза господин Сираков. Нещо, с което всеки един левскар се гордее. Да нямаме тирета, да нямаме запетайки и други препинателни знаци. Защото това щеше да бъде края. Най-лесният вариант е този, който направиха много от клубовете. Но нашата задача и отговорност, която постави господин Сираков, беше друга. Левски да изглезе с гордо вдигнато лице и всички левскари да могат да гледат с гордо вдигната глава. Цифрите ги каза господин Сираков. Аз само ще допълна още нещо, че вследствие на предходното управление, вследствие на това, че години и половина не са плащани текущите задължения, това са ДДС, осигуровки, данък общ доход, които съставляват съществена част от главницата, които са лицензионни. Няма да повтарям това, което казах и на общото събрание, през какви правни гимнастики минахме, докато предизвикаме ревизия, която да установи задълженията и да постигнем споразумението, което ни беше като коледен подарък на 28 декември. Тези неплатени суми, всичко, което казваме, е установено както от ревизията, така и е счетоводно обосновано в отчетите. За изтеклия период на предходното управление не са платени над 2 милиона лева главница. Това са именно тези неплатени текущи задължения. Те съответно носят и съответни лихви, които нарастват пропорционално. Към миналата година основният лихвен процент, върху който се изчисляват лихвите плюс 10, беше малко над 10. В момента е 13,8 от 1 април. Не искам да смятам, миналата година имаше случаи, в които лихвата беше над 100 000 лева на месец. Затова приоритет беше погасяването на главницата, която носи лихви непосилни за нашия футболен клуб. За една година, това, което каза господин Сираков, бяха изплатени текущи задължения над 4 милиона лева. За същия период, увеличен с половин година, за година и половина управление на предходното ръководство, са изплатени 800 хиляди лева. Сметките ги оставям на хората, които постоянно се упражняват върху тази материя. В момента към НАП задълженията, които разсрочихме на 28-ми, главница и лихва, главницата е изплатена изцяло. Останалата е лихвата, която е в размер на 3 762 000 лева лихва, която е отсрочена до 27 година. И тази сума не носи допълнителни задължения на клуба. Това е най-важното. Успоредно с подписване на споразумението с НАП към края на годината, ние подадохме същото искане и към дълга, който също се коментира в медиите, именно задълженията към общината. За съжаление, поради независещи от нас причини, трудно се сформира Общинския съвет. Най-после утре ще се разгледа и този въпрос. Първостепенна задача ще бъде да се издължиме към общината по същия начин, главницата, за да не тече никаква лихва по тази сума. Сумите са известни, коментирани. Това е следващата ни цел, която трябва да постигнем в най-кратки срокове. Да се надяваме, че утре, когато ще го разглежда СОС, ще има положителен резултат за разсрочване и на това задължение. Не на последно място искам да опровергая ни, ширики се широко в медиите, твърдения за някакви колосални милиони, които са влезли в клуба вследствие трансфера на
трима футболиста на Левски през зимния трансферен период. Едва ли не се тиражира, че с суми, с тези суми от играчи, които били привлечени от 21 година, са многократно надвишаващи задълженията. Това не е вярно. По тези трансфери, чисто в клуба, ще влязат, казвам ще влязат, не са влезли всичките, сумата е 3 милиона и 800 хиляди евро. От която сума не всичко е внесено. Не е влязло, ще влезе, защото има разсрочване. По много от футболистите, трансферните им договори, имаше проценти, заложени проценти, които не са за Левски. Те са за футболните клубове, за менеджери, някъде те достигаха над 50%. Така че аз имам една молба, просто да не се тиражират неверни съобщения, които заблуждават фенската маса и наливат вода в мелниците на нашите доброжелатели в кавички, които да си приписват заслуги, които нямат. Успоредно с сумата, която ви казах, която не е влязла напълно, искам да ви кажа, че бяха привлечени и нови, мисля, че 4 или 5 футболиста. Някъде. Те също струват пари. Осигурен е така битовия комфорт на спортно-техническото ръководство да може да си върши работата. Лагери, зимни, летни, които също струват пари. Смятам, че сумата, която е посочи господин Сираков, изплатена за една година, преимуществено към държавата, от 12 850 000 лева, просто един успех, с който ние се гордеем. И това е, пак отново казвам, благодарение на синята общност. Това са най-големия капитал на Левски. Надявам се да продължите да ни подкрепите и занапред. Както казах, лихвата, която е разсрочена до 27-ма година и която няма отношение към лиценза, както и задълженията към общината също няма отношение към лиценза, така с краткост ги отговарям, че за лиценза проблеми няма, за разлика от миналата година по това време. Лихвата, която е останала към НАП и разсрочена до 27-ма година е 3 милиона 762 хиляди лева. Това е сума, която не е проблем да бъде изчистена до 27-ма година. Това, което утре Столичния общински съвет ще взима като решение за разсрочване, е задълженията ни към общината, които са натрупани от 2016-та до настоящия момент, в размер на 2 милиона. Тази сума също ще бъде разсрочена. Казах, няма никакъв проблем за лиценза. И тя също не е непоносима. Разсрочена за 3 години от днешна дата или утрешна, когато вземат решението. Така че няма проблем за лиценза. Значи, като събереме 3 милиона 762 лихва, и 2 милиона са 5 милиона 762. Но искам да кажа, че това е задължение лихвоносно, което не носи лихви. Тоест, Левски от миналата година, от това време, не трупа 1 лев нови задължения. Изчиствайки и плащайки всички текущи разходи в размер на 4 милиона за една година. Това беше и условието да се подпише споразумение с НАП. А както казах в началото, нямаше такава индиция да се случи това нещо. Те не желаяха и да разговарят. Сега, аз за да завърша, ще кажа така. Нека хората, които се упражняват върху тематиката и след общото събрание се изказаха, не си спомням кой точно, че Левски бил в будна кома. Интересно каква медицинска, какво медицинско състояние ще поставят сега. Кога е бил в будна кома? При старото ръководство, когато
имахме тези задължения или сега, когато сме изплатили над 12, близо 13 милиона лева. Договори и как ще станат нещата? Не, не е нужно да се предоговаря нищо. Ние имаме споразумение до 27, както казах. Дали ще ги платиме следващия месец или до 27 година, това вече е въпрос на оперативно решение. Ние до март-април до година ние сме покрили всичките си вноски към приходната агенция. И не се трупат нови. И не се трупат никакви лихви. Няма нужда от ново споразумение. По същия начин смятаме да процедираме и с общината. За нас проблемни са главниците, които носят лихви. Другото не е проблем. Чисто икономически всеки от вас може да направи елементарна сметка. Кое е по-добре? Да платиш нещо веднага или да го оставиш във времето, за което си ти го разсрочили, без да се увеличава самото задължение. Да, това е единственото, което може да направим. Има спорни, има и безспорни задължения. Тук е смесица от спорни и безспорни. Затова господин Сираков ви каза, че казусът е сложен, когато дойде времето, ще го решаваме. На етапа решаваме безспорните задължения, които са към НАП и към общината. Това са безспорните задължения, които трябва да се решават и които са изискуеми и които влияят на финансовото състояние на клуба. Това, дали ще си ги поиска, дали няма да ги поиска, дали това е причината да идва нов спонсор или не, спонсор не идва поради простата причина, че такава е ситуацията в България. Държавата не е създала условията да стимулира бизнеса, който да спонсорира спорта. Без значение дали футбол, дали някакъв друг вид спорта.